Основната цел пред спортно-техническия щаб на ЦСКА е да остави вратарят Райсен Боли в отбора, заяви Емил Костадинов. През този трансферен прозорец червените няма да привличат чужденци, а набелязаните футболисти са само българи. Бившият играч на Порто и настоящ изпълнителен директор на ЦСКА, Костадинов пристигна последен на летище София, преди отборът да отлети за Португалия. Очаквам да играем добър футбол, да покажем добър футбол и да... Само това. Какви са ви така аргументите? Може би подценява на страна на противника? Не, подценяване не мисля, че ще има. Просто Порто ще играе за... Така вече са се класирали. Дано да не играе за публиката. Но мисля, че имаме своите шансове и може така при много добра игра да постигнем нещо. Има ли си лице сказа да не се първа загуба на Порто? 34 мача нямат поражени. Да, но не се ме. Ще бъде доста трудно, защото Порто за мен лично е най-добрият отбор в нашата група и е с класа на другите. Вие ще помогнете ли нещо? С какво? С вашето присъствие в отбора на Порто. Дано. Предразположени. Дано да помогна с каквото мога. Единствено мога да стискам палци.